Чудил ли си се какво е усещането за истински лукс на 4 колела? Остани с мен, защото днес ще разгледаме топ 10 на ултралуксозните коли, които променят представите за елегантност, технологии и мощ. И повярвай ми, не искаш да пропуснеш какво е на първо място. Да започваме. Тези автомобили са много повече от превозни средства. Те са изявления. Те привличат погледите, разглезват пътниците и предлагат преживяване толкова ексклузивно, че са като произведения на изкуството на колела. Независимо дали говорим за ръчно изработени интериори, невероятни технологии или зашеметяваща мощност, тези машини задават стандартите за лукс. Започваме с номер 10. Mercedes-Maybach GLS. Този ултралуксозен SUV комбинира елегантност и мощ както никой друг. С накланящи се седалки, вграден хладилник и два 12,3-инчови екрана за задните пътници, това е подвижен VIP салон. Под капака се крие 550 конски турбови 8 двигател. Цена – около $200,000, но си заслужава всяка стотинка. На девето място е Audi A8, шедьовър на изяществото и скоростта. V10 двигателът му е символ на мощност, но това, което го отличава е елегантният интериор. Хексагоналната решетка, матрикс LED фаровете и модерните технологии вътре го правят мечтата на всеки шофьор. На 8-мо място е Rolls-Royce Cullinan, който отвежда лукса на SUV-тата до невиждани висоти. С зашеметяващия звезден таван, самоубийствени врати и ръчно изработени детайли, това е истински дворец на колела, с двигател V12 с 563 конски сили и цена от $350,000, това е класика, която не можеш да пропуснеш. Следва BMW 7 серия, съчетаващ комфорт, технологии и смел дизайн. Вътре ще откриеш 31-инчов 8К екран и динамично осветление, а хибридната система добавя еко-нотка към този луксозен автомобил. Стартова цена – $86,000, истинска находка за класа си. На 6-то място е Bentley Continental GT, който пренаписва дефиницията за елегантност. С двигател Double 12 с 626 конски сили, ускорява от 0 до 100 км за само 3,6 секунди. Интериорът му е изпълнен с кожа, въртящи се дисплеи и технологии като нощно виждане. Цена – $222,000, лукс и мощ в едно. На 5-то място е Range Rover SV, който предлага несравнимо ниво на персонализация. Двутонова боя, клубна маса от алуминий и двигател V8 с 557 конски сили. Това е върхът на SUV дизайна. Начална цена – около $200,000. На 4-то място е Mercedes-Maybach S-клас, който предлага неповторим комфорт за задните пътници. С масажни седалки, хладилник за шампанско и двигател V12 с 620 конски сили, това е върхът на германския лукс. Цена – $180,000. В топ 3 влизаме с Rolls-Royce Spectre. Първото в света ултралуксозно електрическо купе. С 1000 конски сили и ускорение от 0 до 100 км в час за 2,5 секунди, това е бъдещето на лукса. Цена – $420,000. На второ място е Bentley Flying Spur, който комбинира мощност и изящество с напа кожа, двигател W12 с 630 конски сили и ускорение от 0 до 100 км в час за 3,9 секунди, това е луксозен седан като никой друг. Цена – $240,000. И на първо място Rolls-Royce Phantom втора серия. Върхът на престижа, с вечен дизайн, звезден таван и изработка без аналог. Това е дефиницията на лукс. С V12 двигател и цена от $500,000 няма нищо друго, което да се доближи до него. Ето ги, най-луксозните автомобили в света. Коя от тях би карал, ако цената нямаше значение? Сподели в коментарите. Ако видеото ти е харесало, удари лайк, абонирай се за канала и го сподели с приятели. До следващия път мечтай смело и карай със стил.